Ето тук са. Здравеем и малките. Да бъдат благословени цели си живот. Няма кой да върви, бе. Щастливи и много да се обичат. Всички гости, благодаря на всички гости, че са присъствали. Да бъдат благословени от Бога. И нека купонът започне. Да са живи и здрави децата. Може ли една снимка тук с братчетата ми да ме направиш? Правя видео в момента. Нищо пак видим. Блъснаката и канешка. Белчо ли ти? Белчо е. Чакай му. Чакай му. Просто кената с маратон. Какво правиш, къде остана, бе? Ами, от Киряна Собор. Тебе не мога да познае Русалки. Бе, Русалка. Здравейте, Русалка. Сега е ловин в Бургас. Да, аз така рече. Пораstaха и за една вечер. За една вечер ми се бавах. Евраматик. Направо бидолите. Направо тя държа на рукава. Иска да взе чак по солох и гърците ли ни кажа? Какво да правя? Ето, всичко има пари да имаш. Всичко има. Мини? Ама сгарата няма тук. Ядени какви, да. Морето няма тук. Сгарата няма е като по. Айде сега шалвата тръгва. Айде, Зетя, айде! Чакаме камерата. Камерата горе! Може ли малко музика? Дай малко музика. Не му дай да скараме някой. Не се не мога си 10. 10. Капка по капка и Бир. Става море. Дава да се надява. Ей, бати жо. За душата. Избийте разхода на дъкията. Аз съм ги подготвил. Момчета, по-гладичките, колко сте?